Ако не знаеш как право да навиеш своята спининг макара, то това видео е за теб. Първо, най-напред ще навием плетеното влакно върху чисто новата макара, след което ще добавим подложката посредством възел. По този начин ще отмерим точното количество влакно. След като сме вързали първото ушенце, е необходимо да го прекараме през така наречен първи водач на нашата пръчка и да направим една най-обикновена примка, като линията я прекарвам през вече създаденото ухо, която след оформянето й аз ще закача на макарата. Много важно е примката да бъде противоположна посока на движението на макарата. Ето по този начин получаваме перфектно навито влакно. За още полезни съвети може да ме последвате и в моят YouTube канал, където ще качвам периодично такива видеа. Благодаря ви, че гледахте това видео.